Здравейте, колеги! И в този момент продължава протеста на майките на деца с увреждания пред Министерския съвет. Те са непреклонни, искат оставката на Валери Симеонов. В момента движението на Дондуков е блокирано, оставка стана ясно, че няма да има. При мен е Мария Димитрова, която ще попитам как продължавате от тук нататък. Стана ясно, че вицепремиера няма да подаде оставка. Първо, не може да говорим за продължаване и за от тук нататък. И не целта беше оставката на вицепремиера като цяло на този протест, но той прекрачи една много сериозна граница и аз съм тук не с някакви политически искания, а по-скоро да подкрепя целият този протест, първо като майка, защото в България трудно да гледаш здрави деца, камо ли болни, и второ, няма като как да подкрепя един виш политик, какъвто е вицепремиера, да се изказва като махленска клюкарка, с епитети като кресливи и там. Не желая и да го цитирам дори, защото не му отива. Първо. И второ, дали сме платени или не, неща, които се чуват, да, платени сме, с трудови договори от работодателите си, и като платени такива си плащаме данъци и всичко, което е необходимо, и той е там благодарение на нас. Той е избранник на народа и би следвал да търси да бъде в полза на народа си, а не да се държи като че ли сме му слуги. Не става. Как ще отговорите на аргумента, че законопроектите за хората с увреждане и за личната помощ няма да могат да бъдат приети, ако падне правителството? Аз недоумявам, ако нашето правителство се крепи само на Валери Симеонов, на един единствен човек, за какво въобще говорим? Това е нереално. Да се твърди, че заради един човек ще падне цяло правителство, е нелепо. Значи все пак има от тук нататък, продължавате с протестите или как ще действате? Продължавам с подкрепата към тези жени, към тези майки и с подкрепата на това, че не може някой да се държи нагло и арогантно. Още повече от този пост. Благодаря ви много, разбрахте. Няма да се откажат да искат оставката на вицепремиера Валери Симеонов, майките и всички, които ги подкрепят. Това е от нас.